скрих за стените на манастира. 12 години в мрака на килията търсех пътя към рая. 12 години търсех спасение на душата си и отправях молитвите си към Тебе, Господи. Но Ти затуляше ухото си и мене ме призова народен глас да се притека на помощ на заробените си братя. Вече не мога да изпълнявам духовната си длъжност. Прости ми, Господи, но вместо сълзи трябва да леем куршуми. Вместо да шепнем молитви, трябва да точим ножове. Ако не скочим и не пролеем кръв, кой друг ще скочи? Няма вечно да носи странното робство. Време е! Добра свара, братя. Добре си дошъл. Думай сега каква ще я вършим. За това съм дошъл. Сберем ли се в едно, цяло българско, и най-страшната стихия няма да ни устои. Само така ще причупим гръбнака на султана. Чул те Бог. Бог чул и не чул. Вие трябва да ме чуете. Нам не ни трябва подарена свобода. Ако сами не сме способни да се освободим, значи не сме достойни да имаме свободата. Значи справедливо влачим оковите си, ще ги влачим во веки веков. Трябва да срутим Турция сами, без Русия Европа. Ти вярваш ли си на приказките, бе, апостоле? Вярвам. И всички трябва да повярват. Само така ще се освободим. А ако се юрнем всички, кой ще оре земята? На вас земята ли ви е по-скъпа или свободата? Нас земята ни храни, дяконе. Свободата не се яде. Ако сме способни да умрем на свободата, тогава делото ни ще успее. Ще имаме едно знаме, на което ще пише чиста и свята република. Бунт! Да, бунт, братя! Това е думата. Дойде ред да разкъсем робските окови и да подгоним турските кисаджири. Чуйте се, Левски ефенди. Ушким си хитър, ушким си прозорлив и умен. За какво си тръгнал да мръзнеш по пътищата? За живот и свобода човешка. За братята и сестрите, които тегло теглят ката ден. Не се трае вече. Раята за това е рая. За да търпи. Вековете са и научни на това. За това обикалям, за да разбутам това, което вековете са ни натлачили в душите. И на какво се надяваш, Левски ефенди? Нима с голи ръце можеш да преместиш планината? На него се надявам. На народа. Слагат ли къти на иконостасите в църквите и ти се молят, като на Господ ти се молят? Молят ли се? Нещастен народ. Не да се моли го учих аз. Един народ, падне и на колене, вече не е народ. Каквото съм извършил, извърши го за отечеството. Прошка от никой не моля. Учи се депеша от Негово Величество Султан Абдул-Азис. Подарява ти живота. И какво трябва да сторя? Да се откажа от вярата си? Или от народното дело? Трябва само да речеш: благодаря за милостта ти, падишах. Отвън да го речеш, под бесилката.
Не мога, паша. И мъртъв. Този народ ще има нужда от мен. Да броди от град на град, от село на село, да чукам от врата на врата и да влизам от човек в човек и да питам, има ли още робски души в свободната ни отечество? Не мога да изоставя народа си, паша. А пътя ми към него минава там, през бесилото. Отдавна не си идвал, Василе. Дом не завъртя, люлка не люля шарена, либе нямаш да ти сложи възглаве, да те среше на прага с кърпа кенарена, да приготви софра, да ти лъхне на здравец. Нива нямаш, покрив нямаш, нищо си нямаш. Исках да те видя, мамо, но знамето не ме оставаше. Ех, все това знаме и тая борба. Изтекоха ми очите, Василе. Прощавай, майчице. Аз съм се обещал жертва на отечеството. И няма да се върна назад. Пази се, силе. Мамо, вземи косата ми. Скрия в съндъка си. Ако чуеш, че съм загинал, извади я. Нека се опее и погребе на место мене. Защото не може да се оставя човек неопят и непогребан. С Богом, мамо. С Богом, сине. Пази се. Бъдете силни, братя! Не щадете кръвта си! Отечеството не ще позволи да потънат забвени усилията ни. И не забравяйте, времето е в нас и ние сме в времето. То нас обръща и ние не го обръщаме. И тръгна горд, и тръгна сам към заледеното бесило. Очакваше те сякаш там, не смърт юнашка, а венчило. И над вековната тъга виелицата разфучана залюшка мъжката снага, като езика на камбана. Апостоле, ти сам през бурята премина, тих и скромен. По твоите стъпки свободата в нас дойде, и тя е Левски, твоят паметник огромен.